Няма друг бич тука с тоя рап квалитет. Тая скука бе и рап я правя плотки. Люлин склад рапа му е студен като лед, а MLK рапа му ги кара да са плотки. Няма друг бич тука с тоя рап квалитет. Тая скука бе и рап я правя плотки. Люлин склад рапа му е студен като лед, а MLK рапа му ги кара да са плотки. Не знам колко ще се осмелят да ти ги кажат тия работи. За мозъка съм зоба, но не съм рушвета в джоба ти. Рапа не е да размива, само не е шкумбата. И фен база не е да подскача тъпо тумбата. Стана ми сконфузно, беге рап контузия. Не сме България, вече сме михлюзия. Какви звезди брато, какви модели само? Къде си мамо, видох ебат и спамо. Момичетата леки, но момчетата са също. Къща, за мен е тая смрад, не е присъща. Не се обръща и върви напред загледана. Кърмена не е, но с Гучи рок ли е отгледана. Не е бозайник, отзаде има тайник. Всички я познаваме и нейния омайник. Тичам най-отпред в ръката с микрофона, както в Мундиал 8-6 Диего Марадона. Аз не съм падар, знам, че всичко е пиар. Всичко е педалско тук и всичко е Катар. Говори царя, нека болните коне да си отидат. И сварка, ако всички ми се обидат. Няма друг бич тука с тоя рап квалитет. Тая скука бе и рап я правя плотки. Люлин склад рапа му е студен